Десетки шуменци се стекоха пред Народно читалище Тодор Петков, за да отдадат почет на маестро Асен Мутафчиев. Заместник метът по образование и култура Найден Косев припомня творческия път на маестрото и отбеляза, че той трябва да е пример за неговите следовници. Каквито и думи на благодарност да отправим за неговото дело, те няма да са достатъчни за това, което той направи за нашия град. Поклон пред него, нека делото му и пътя, който той пое, да се води и от неговите следовници и напълно достойно, категорично, със силата и духа, който ни завеща. Паметната плоча бе открита от Найден Косев и председателят на Общинския съвет професор Борислав Беджев. Знак на признателност към творчеството на маестрото, много шуменци поднесоха венци и цветя. След многобройните отличия, с които Асен Мутафчиев е бил удостоен, са орден Свети Свети Кирил и Методий първа степен, вимпела на Министерството на културата и почетния знак на Шумен. През 2010 година той е получил и световен Оскар за фолклор. Бил е главен художествен ръководител на ансамблите Мадара и Звънче, дълги години е бил и председател на Народно читалище Тодор Петков.